Здравейте, ученици! Продължаваме с следващия урок сферични огледала. Ще видим какво представляват сферичните огледала, видове сферични огледала, къде намират приложения тези огледала. Преди да разгледаме първа точка и да видим кои са видовете сферични огледала, нека да разгледаме фигура 1 на страница 66. Какво е дадено? Един електрически фенер. Знаем, че електрическите лампи излъчват светлина във всички посоки. Обаче, защо фенерът не прави така, а той излъчва само сноп от успоредни лъчи? Това се дължи, вижте тук на фигура 1, на блестящата вдлъбната повърхност. След като се отразят от това вдлъбното огледало, вижте лъчите, те са начертани, светлинните лъчи стават успоредни. Ето така се получава и снопа от успоредни лъчи и затова електрическия фенер създава само напред сноп от светлина. Записваме, повтарям заглавието, сферични огледала. Първа точка, видове сферични огледала. Видове сферични огледала. И първо тире ще запишем какво представляват сферичните огледала. Първо тире сферични огледала. Това са огледала, чиято отразяваща повърхност е част от сфера. И ето тук на фигура 2, трябва да си начертаем фигура 2 в тетрадките. Какво е дадено? Сферични огледала. Повтарям огледалата, чиято отразяваща повърхност е част от сфера. Ето вижте. На фигура 2 какво е показано? Сфера имаме част от сфера с радиус R. С R се отбелязва радиуса. Когато отразяващата е вътрешната повърхност на сферата, огледалото е вдлъбнато. Записваме следващо тире или подточка, вдлъбнато огледало и пишем, когато отразяващата е вътрешната повърхност на сферата, това е вдлъбнато огледало. Ето тук, вижте, на фигура 2 е дадено къде се намира вдлъбнатото огледало. Ето тук, вътре. Ако светлината се отразява от външната повърхност, ето тук това е външната повърхност, огледалото е изпъкнало. Записваме следващо тире или подточка, изпъкнало огледало, тире, ако светлината се отразява от външната повърхност. Ето го изпъкналата повърхност тук или това е изпъкналото огледало. Радиусът на сферичната повърхност се нарича радиус на кривината. R. С R отбелязваме радиус на кривината на огледалото. Ето го R тук. Средната точка, ето тук точка M, около която става отражението на светлината, се нарича връх на огледалото. Точка M ще наричаме връх на огледалото, повтарям. Правата линия, преминаваща през центъра, ето тук точка O, на сферата и върха M, на огледалото се нарича главна оптична ос. Повтарям, правата линия, ето тази тук линия, виждаме я, която преминава през центъра и през върха точка М на огледалото се нарича главна оптична ос. Начертахме всичко и записахме и продължаваме да видим следваща точка, вдлъбнато огледало. Следваща точка, повтарям, вдлъбнато огледало. Разглеждаме фигура 3b и си я чертаем в тетрадките. И ще видим какво ще напишем за нея. Какво има дадено на фигурата? Един опит е направен. Насочваме към вдлъбнато огледало. Сноп от светлина, вижте, снопа от светлина, това са лъчите успоредни на главната оптична ос. Кое беше главната оптична ос? Ето тази линия тук, която преминава през центъра, точка О и през върха на огледалото, точка М. След като се отразяват от огледалото, всички лъчи преминават през една точка, наречена фокус на огледалото. Ето тук вижте, с F ще отбелязваме фокуса на огледалото. Фокусът F, повтарям, лежи върху главната оптична ос. Винаги. Не забравяме, че F лежи винаги върху главната оптична ос. Разстоянието F малко
от фокуса F голямо до върха се нарича фокусно разстояние. Или разстоянието от точка М до точка F наричаме фокусно разстояние и се отбелязва с малката буква F. Измерваме с линия фокусното разстояние и установяваме, че то е равно на половината от радиуса на кривината R на огледалото. И записваме в тетрадките формулата. F, фокусното разстояние, F малко, не бъркаме фокуса на огледалото F голямо, е равно на R върху 2, радиуса върху 2. И записваме, че това е формула за фокусно разстояние на сферично огледало. Повтарям, F малко е равно на R върху 2. Това е фокусното разстояние на сферичното огледало. Доказано е тук и ние го видяхме. Как става това? Какво още трябва да си запишем? Че опитът, който разгледахме току-що, показва, че в двуъгълното огледало има свойството да фокусира или събира лъчите. И записваме, че светлинен сноп, успореден на главната оптична ос, ето главна оптична ос, след отражение се преобразува в сходящ сноп, който преминава през фокуса на вдлъбнатото огледало. Повтарям, светлинен сноп, успореден на главната оптична ос, след отражение се преобразува в сходящ сноп, който преминава през фокуса, точка F, на вдлъбнатото огледало. Какво още може да кажем като извод от фигура 1? Едно важно свойство за вдлъбнатото огледало и да запишем, че разходящ сноп, който излиза от фокуса на вдлъбнатото огледало, след отражение от огледалото се преобразува в сноп, успореден на главната оптична ос. Повтарям, разходящ сноп, който излиза от фокуса на вдлъбнатото огледало, след отражение от огледалото се преобразува в сноп, успореден на главната оптична ос. Следваща точка, изпъкнало огледало. И си чертаем фигура 4 в тетрадките и записваме, че това е изпъкнало огледало. Отново виждате, има фокусно разстояние, фокус, радиус, връх и точка О, център. Изпъкналото огледало, за разлика от вдлъбнатото, то разсейва лъчите. Запишете си това нещо в тетрадките. Ако насочим към него успореден сноп от лъчи след отражение, става разходящ. Вижте какво става. Ето тук. Продълженията на отразените лъчи се събират в фокуса F, който лежи зад огледалото. Запомняме това нещо. Следваща точка, образи от сферични огледала. И записваме, че образът на вдлъбнатото огледало зависи от положението на предмета. Когато предмета е близо до огледалото, по разположение между фокуса и огледалото, тогава образът е недействителен. И гледаме фигура 5А. И освен, че е недействителен, той е увеличен. Образът в изпъкналото огледало записваме, че винаги е недействителен и умален. Фигура 5Б. Повтарям, когато предметът е близо до огледалото, тогава образът е недействителен и увеличен. Гледаме фигура 5А. И когато образът в изпъкнало огледало винаги е недействителен и умален. Фигура 5Б. И последна точка записваме приложение на сферичните огледала. Къде намират приложение сферичните огледала? Може да си запишем, че във фаровете на автомобилите, също къде в вдлъбнати огледала при зъболекарите, ето тук фигура 6, фигура странични огледала на автомобили също са изпъкнали, фигура 7. Да припомним най-важното от урока, че вдлъбнатото огледало събира успоредните лъчи в своя фокус, изпъкналото огледало разсейва успоредните лъчи, продълженията на отразените лъчи преминават през фокуса. Видовете сферични огледала бяха вдлъбнати и изпъкнали. Сферичните огледала имаха главна оптична ос, център, точка О, М връх и какво беше? Радиус на кривината. Фокусно разстояние наричахме, фокусното разстояние беше R върху 2, радиуса върху 2. Ако имате въпроси, може да задавате.